обратното решение трябва да се аргументира. И аз след като поснах това нещо веднага във Фейсбук, имам и коментари от други хора с така доста голяма емоция по темата, че и на тях им се случва да ги питат защо останахте в България. Един вид това е лошо нещо. Има и обратния случай, хора, които са заминали в чужбина и се обръщат към тях като то е ясно, че отиде там за парите и изостави нещата тук. Кое е правилното? Кой е първи? Според мен излизането от България е част от цялото обучение, което човек преминава. И според мен не трябва да се гледа толкова абсолютно на това, трябва ли хората да излизат извън България, трябва ли да задължително да остават. За мен това е част от цялата динамика, която обогатява системата. Тоест има много хора, които отиват в чужбина, учат или работят в чужди компании, след което се връщат и продължават да работят в България и да започват бизнес на базата на своя опит. И пък работят с България по различни проекти, благодарение на контактите с който имат в страната, от образованието си и от средите, от които се излезат. И да подпомагат всичко, което се случва в България по много различни начини. Дали като ментори, дали като спонсори, дали като хора, които генерират идеи. Така че това не е нещо абсолютно. И както всички ние знаем, света е едно глобално село. Тоест, в момента във всяка една държава има хора от целия свят. Така че както българи могат да пътуват в чужбина и да са част от този глобален свят, сега се надяваме и чужди учени да почнат все по-често да пребивават в България. И смятам, че това е част от това разнообразие и тази интердисциплинарност, за която говорите. И това е целта да имаме хора с различен опит, които да пътуват и да работят заедно и да създават нови неща или по-добри неща и да усъвършенстват. Така че, нали, аз не съм политик. Абсолютизирането на това не е здравословно. Въпрос е тук да има достатъчно възможности, защото за много хора, които излизат от научните среди, е изобщо да се смята, че всичко като вътрешните могат да намерят. България не е толкова голяма като сфери, области, като пазар, но няма нищо лошо. Те да излизат от тук, защото те са и наши посланици в чужбина. Точно така. И това е част. Просто трябва да знаем как да работим с всички тези хора. Как да поддържаме този контакт. Как те да бъдат полезни, въпреки че не са тук. Така че за мен е плюс, че много хора отиват и работят в чужбина, защото това е допълнително обогатяване, допълнителна информация, допълнителни контакти. Въпросът е как ние като общество използваме този ресурс и надграждане над него. Аз ще се